Пълен абсурд. Днес Румен Бахов тръгва по следите на сигнал за автомобил, който с помощта на паяк успява да обиколи половин София без знанието на собственика си и това продължава 10 дни. Защо, въпреки че има абонамент за синя зона, автомобилът е бил вдигнат и преместен и как в продължение на дни се озовава на различни локации в столицата, а пък това негово странстване приключва в наказателния паркинг в Подуяне. Всичко това се надявам да разберем сега от Румен Бахов. Добро утро! Добро утро! Здравейте, колеги, уважаеми зрители! Огнян Антонов. Добро утро, казвам на господин Антонов. Добро утро. Искам на уважаемата колега продуцент Гергана Тодорова на днешния ефир да обясня. Госпожо Тодорова, ще ни бъдат необходими около 10 минути, за да разкажем невероятните приключения не само на господин Антонов, но и на любимия му автомобил. Оказва се, господин Антонов, че вие тук, наблизо живеете, имате съответния документ, който удостоверява правото ви да паркирате тук срещу годишен абонамент. Но какво се случи наскоро? Така, значи, имам платен двугодишен абонамент за този автомобил, който ми позволя да паркувам в синия зона в центъра на София. Нормално паркирам на тези тук 3-4 места. Идвате една сутрин? Да, идвам една сутрин. Не намирам автомобила си. Повечето хора биха помислили, че им откраднат автомобила, обаче тук в тази зона, за съжаление, не са толкова много кражбите. По-скоро автомобилите изчезват по други причини. Причините следни. Улицата е доста емблематична за София и много често има дадени събития, при които автомобили от този паркинг се премахват с паяци. Така, след като бъдат премахнани с паяци, се поставят някъде в района. В зоната, където имате право да паркират. Казвам някъде, защото в нито един от случаите, за който аз имам спомен, аз имам тая кола 10 години, не съм бил оповестен, когато е била мама. Тоест не ви казват къде е преместено. Точно така. Добре, и в конкретния ден и случай вие тръгнахте да обикаляте. Да. Няма кола. Нормално, тръгвам да обикалям и я търся в зоната на мавзолея бившия, където е Батенберг. Знаете, може ли да кажете онзи симпатичен израз, с който самоприличихте себе си? Да, разбира се. Значи тръгвам като бездомна хрътка да си търся колата, като нямам идея на къде да вървя. И тук, както виждате, колата ми е черна и така има няма 2-3 коли други черни, така. И ми отнема примерно от час до час и половина така да си намеря колата. Огнян Антонов, както вие сам казахте, като бездомна хрътка, обикаля 2 часа и с идеалния център на София и си търси колата. Абсолютно, да. Но в този ден не я намирате. Да, това е изключително приятно преживяване, както се досещате. За съжаление ми се случва сега в много удобни моменти, примерно когато трябва да закара майка ми до болница, да помогна на приятел или нещо. Колата я няма. И колата я няма. И сега последния път. И последния път така нещата придобиха много, как да кажа, драматичен характер за мен. Защото аз, как да кажа, съм свикнал да ми местят колата. На 20 пъти би ми била местена за тия 10 години. Но този път нещата бяха доста по-сложни. И къде стигнахте накрая? Да? За разлика от другите пъти, не ми казаха, че колата ми е някъде в района да отида да си я взема, а ми казаха, че всъщност реално е била сложена скоба и след като не съм си я взел, докато е била сложена скоба, е преместена. Чакайте малко сега. Те си ви преместили колата и се оставили някъде, паяка е оставил някъде, където нямате право да спирате. Абсолютно. Ама той паяка е оставил колата. Точно така. И накрая, последния паяк къде е отнася? Сега, важен е момента, че при всяко едно местене, което се е случвало без знанието ми, аз по никакъв начин не съм бил информиран. Самият център за градска мобилност има абсолютно всички мои данни. Телефон, имейл, адрес, абсолютно. Номер на колата, вида на колата, всичко имат. И накрая? Така. И накрая аз излизам в една така, как да кажа, ситуация, в която аз трябва да заплата 126 лева. Покажете тази фактура, ако обичате, на многомилионната ни аудитория. 126 лева за какво? За неправилно паркиране в зона, за която нямам абонамент. И понеже не съм си взел в срок колата, когато имала скоба, е сложена на придобитите. Ама вие не сте паркирал неправилно. Точно така. Тоест, ако правилно разбирам, паяка ви е паркирал колата неправилно. Точно така. Тоест, паяк е отнесъл и е спуснал с пипалцата си на място, където няма право да бъде паркирана. И накрая те какво ви казаха? 126 лева да си вземете колата от паркинга. Да. И вие отидохте. Да. Значи аз, понеже следвам така реда на събитията, казват ми къде е колата, отивам при колата. Съответно се надявам, че
човешко отношение може, нали, така да ми върне колата, като обясня каква е ситуацията, че реално аз не съм я местил така кола, не съм я паркирал неправилно, а реално ми е била поставена на такова место. И любезно служите ми обясниха, че или парите, или колата, и така. И то звучи много така. Направо звучи като в стар уестърн. Или парите, или живота, случая, или парите, или колата. Точно така. И 126 лева. Платихте ли ги? Да. Наложиш ми се да платят, тъй като... Покажете фактурката. Ето е фактурката. Пак показваме. Така, от наказателния паркинг ми обясниха, че единствения начин да си търся правата е да подам жалба в съответния център, който е на... за градска мобилност. Подадохте ли? Подадах жалба, абсолютно същия ден, веднага след като си взех колата. Така, така също имах едно любезно приключение. Служителката първата, която ми даде листа да си попълня жалба, беше много любезна, нали? След това обаче пристигаха нейните колежки и възразиха със следното нещо. Казаха, за какво занимавате с глупости? Това са някакви 126 лева, вие можете да го позволите и така нататък. Аз любезно помоля господарята, която смята, че сумата е много ниска, тя да го заплати. Аз ще съм безкрайно благодарен, нали? Ще благодаря, ако трябва да се черпиме нещо. Въпрос е да си получи колата. Тя съответно веднага замълча. И така. Също ми обясни, че жалбата ми няма да има много смисъл да подавам, защото поне месец, така каза, имало хиляди такива случаи. Аз не знам каква е тая гордост, нали? Да се гордеш, че има хиляди случаи, които има с жалба, но ми каза, че ще има да си почакам. Да, сега вече аз така наистина, как да ви кажа, обаче, моля ви сега да разкажем историята за тортата. Да. Елате тук до тортата, символично. В един ден вие слизате, тук има събитие, пак ивент има някакъв, така. Откриват магазин. Така. И... Значи, поредният магазин, който се открива тук на тази. Което няма нищо лошо. Да, няма нищо лошо, нали? Колата ми е паркирана на тази улица. Законно паркирана, имате документи, сте се платил. Е същата ситуация. Но пречите на откриването. Точно така. Колата ми е, как да кажа, в центъра на предмагазина точно. Аз в момента, когато се случва това нещо, работя до МОЛ България. И съответно съм на доста голямо разстояние и съм немобилен. Нямам друго правило средство, с което да... Така. И съответно самата компания се обажда на центъра за градска мобилност, взимат ми данните, обаждат ми си и ме помолват аз да дойда да си взема колата съвсем най-любезно, защото имат такъв ивент и тя е в центъра. Вие не успявате толкова бързо? Аз съответно не успявам. Аз съм на работа, не мога веднага да напусна и ми отнема време. Казвам до 20 минути най-вероятно ще съм... Идвате? Да. Въпросът е, че те решават, че аз може би няма да се появя, защото нали, все пак съм на работа. И когато престигам с такси, което е платено от тях, любезно, откривам колата ми украсена като торт. Като значи, торта? Да, и гирлянди, и разни украшения. Свещички имаше ли? Ами, не помня точно, защото това беше при 3-4 години. Но беше доста така хубаво украсена. Аз, както ми стана мило, че никога не ми била така украсена колата, така ми стана и тъжно, че нали, такива неща се случват. И, така. Да. Сега ще ви насоча към една малко наистина по-тъжна история. Да. Тя е свързана с предното стъкло на колата на господин Антонов. В един момент господин Антонов по липса на места за паркиране в зоната, където имате право да паркирате, вие какво направихте? Не, то пак е същата зона, просто на друга улица. Да. На съседната улица, която е Калаян, има църква Света Петка и там до оградата, където е на църквата, има доста голямо дърво, което... вероятно от озеленяване или не знам коя организация, решали да почистят дървото, да отрежат някои клони. И при рязането на тия клони, един от клоните, тук може да се видят дупките по предните такова, пада и ми чупи предното стъкло. Е, тук има дупки. Да, те се виждат. Чупи ми предното стъкло и камерата, която е там. Да. Интересно случай е, че абсолютно никой не пое отговорността за това нещо. А аз тогава точно трябваше да сменям... застраховател. Добре, в крайна сметка те какво ви казаха? Да не сте паркирал там, където имате право да паркирате. Клона ви щупи предното стъкло и камерата, която беше на предното стъкло. Да, значи това първо е изключително трудно за доказване, защото как да кажа, в центъра да падне дърво, което да щупи предното стъкло, не е нещо, което се случва всеки ден и общо застрахователите трудно вярват на такива събития. Така, прекъсвам ви. Обаче, има следваща история. Да. Настъпва вече плантата, кулминацията. Развълнувам съм, господин Антонов. Нали всички истории, които разказваме, са истински? Абсолютно. Заклевате? Абсолютно. Добре. Сега отиваме тук. Колата ви беше паркирана там. Да. И какво става? Значи, законно ли беше паркирана? Да. Да. Леге е също част от зона. Мястото, където имате право да паркирате. Да. И колата ми е паркирана. Няма шофьор. Няма
ръчната спирачка е спусната и аз бъда събуден на следващата сутрин от полицията, която ми казва, че тук колата ми е блъсната. Блъсната. И трябва да дойда на Легия да си я вида. И съответно да заведем щети. Така, аз в първи момент не може да повярвам какво се случва, защото колата ми е спряла. Както казах, това е голяма кола. Има спусната ръчна спиратка. По никакъв начин тя, тази кола не може да бъде блъсната. И реших, че примерно от... Преследване през нощта. Не, хората, които чистят кофите, може би са ми закачили колата. Но не са. Обаче, когато пристигам, се оказва, че друга кола, по-малка от моята... Без шофьор. Да, без шофьор също. Как се е забила? Се е забила в задната ми... Не е била с дръпната ръчна спирачка. Така. Нека да покажем само къде точно, да. Само да покажем, да. Тук ли някъде се заби тя? Да. Друга кола. Повтаряме. Колата на господин Антонов. Законно паркирана. Друга кола, законно паркирана, без дигната ръчна спирачка, се забива. И полицията какво каза? Така. И полицията съответно изисква от камерите, които са на Леге, да покажат записа. И невероятно, но факт, на камерата се вижда как кола, без шофьор, тръгва, понеже има малък наклон на Леге и се забива в задницата на моята кола. Всички, които ви завиждат, че живеете в центъра на София и имате талон, който ви дава право да паркират, така. Те сега вече преосмислят факта, че ви завиждат. То се оказва, че да имаш кола и да живееш в центъра на София си живо приключение. Така е. И в някои случаи не е много забавно, но... Сега, обаче, връщам ви към първата история. Да. От центъра за градска мобилност най-любезно уведомяват чрез нас, господин Антонов, че ще направят пълна проверка по неговия случай. Да. Ако се окаже, че вие сте прав, прав в частта на това, че е станало недоразумение или някой не е извършил стриктно служебните задължения, ще ви бъдат възстановени, покажете фактурата пак, ако обичате, ще ви бъдат възстановени парите по тази фактура, с която господин Антонов заплаща 126 лева, за да си вземе колата, която е обикаляла и София не по негова вина. Да. Също така ще бъде направена проверка и по отношение на това как служителите, с които сте комуникирал, са се отнесли към вас. Колата на господин Антонов, убеден съм, че много скоро, след още няколко истории, тази кола ще бъде продадена на търг, за нея ще бъде направен филм, а вие просто ще бъдете един щастлив собственик. Ами да, с тази история и аз не се съмнявам, че за много пари може да бъде продаден този изстрадал, препатил автомобил. Благодаря на Румен Баков. Сега отиваме към Георги Манев заради информация.